Някои купуват големи коли, за да компенсират нещо, което няма. Коя е най-голямата отговорност, която носиш като мъж? Да се държа добре с момичето до мен. И да съм джентълмен. Жените казват, че когато един мъж има пари, се чувства повече мъж. Така ли? Не е вярно. Има и много други начини, по които може да се чувстваш мъж. Да, със сигурност, като имаш пари, можеш да се огаждаш. Колата прави ли те повече мъж? Мъж без кола много рядко се вижда и според мен не е много приятно така. Някои купуват големи коли, за да компенсират нещо, което няма. Кое е най-мъжкото нещо, което си прави? Мисля, че да помогна на една жена да пресече улицата. Най-мъжкото нещо, което съм правил, може би да подаря цвете на момичето, което харесва. Какво значи да си мъж в днешно време? Да се държиш на думата, да се държиш мъжки, както казват. Джентълмен, кавалер. Колко усилия трябва да полага един мъж за външния си вид? Трябва да се грижи за хигиената си, да не мирише зле. Според мен трябва поне 100 лева на месец. Брат, подарявам ти страшната газария. Серум за растеж на брада. Давам ти един серум за брада да порасне и ролер, с който минаваш така. От маскулино. Тъгни в коментарите човек с най-голямата брада.